това е! Забрах си думата. Оле боже, това ще бъде секси сам за себе си. Еми, хубаво съм го настроил. Да приго Team Deathmatch. Еми, няма да бъде Team Deathmatch. Добре, надявам се да сте готови за това трудно нещо, понеже, както видяхте, не е Team Deathmatch и ще бъде трудничко. Всеки сам за себе си, да видим кой ще окаже най-здравото куче тук. Леле боже, започваме с много факано оръжие. Ще бъде ужас. Мале, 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 къде ме спална? Така. I'm going down for it. Аре бе! Така. Леле, багерист, тракторист! Остави ме на мира! Охо! Rest in peace! Искам АК! Killstreak! Killstreak! Don't kill me! Don't kill me и благодаря за убийството, да. Така... О! За момента съм на първо място. Супер бе. Поне се докоснах. Благодаря за този easy kill. Оле, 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 оле! Тука става... пълна бъркотия. Тост как го изгърбих? Охо, това беше гуд. Как ще ме убие, бе? Как ще ме убие, бе? О, фак. Тука имате точно една секунда за реакция. Убивате един, умирате. Убивате един, умирате. Ох, АК, няма АК. Ох, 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 ох. Ето. Точно казано. Убивате и умирате. Нямате никакво време. Аз губих и той ме уби. Интересна работа. Поне е фън. До момента, в който някой не ме убие. Не! Не! А! Вижте на колко малко бях! Само да бях презаредил, направо му пръсках черепчето. Малкото му черепче. Ака, ака! Нямам време да отида до там. Нямам време. Трябва да действам максимално бързо. Не! Бях накосан да го убия. Фак. Взех ли акато? Не, не съм го взел. Мале, настигат ме. Фак! Да. Много лагва. Това не зависи от мене. Казах ви, че Twitch-а загива. Мисля, че бях достатъчно ясен в началото. Леле, out of nowhere! Rest in peace. Ака! Къде? Ето го. Оле боже, отидох на второ място. Браво на мене.
Красота. Започнахме прекрасно и като гледам ще свършим много лошо. Леле, не! Падах много тъпо. Така не е задължително в главата да го трепя. О, това мазно дабъл кюче. Оле боже, оле боже, направих 4 кила. 4 кила. Това беше добро. Отидох отново на първо място. Така, мен, мен. За много малко. Благодаря за това, че ми честитите прическата, но в момента е твърде напечено. Както виждате, само 3 кила. Добре, 4 кила вече водя. Охо, напреднах сериозно. Ака... Rest in peace. Отново сме на kill streak. Ох, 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 гръв, гъв. А, ако може 1000 човека. Врат, да знам, ама в момента не виждаш ли, че умирам. Видях, че писа. Чакай. Врат! А! То сте умряли! То сте умряли! Фака ю! Добре, прегазихте. О, фак, о, фак, о, фак. Така. Тук някъде трябва да има АК. Не те виждаме. Оу. Това беше мазничко. Добре, убий ме, той е друг, аз викам той, докато лежеше. Ох, в гръб, в гръб. Ака, ака, най-накрая, най-накрая се здобих с фака на това ака. Е, твърде далече. Мен ти отгоре ли се скачаш, бе? Така. Килстрикчето. Ох. О, убих го! Убих го! Оле! Топ клас кил. Двамата умряха. What? Не виждам никой. Как не виждам никой, така и вече виждам. Да, снимам с OBS. Момент, хора, напечено и то много. Това, че го включих на соло, го прави изключително трудно. О, фак, чакайте да се махам от тука. Аре, бе, брат, откъсах ти главата, бе! 300... Не! Бързо, трябва да килове! Трябва да килове! Трябва да килове! Добре. Това ще бъде напрегнато до края.
Така. Охо, виждате какво става. Ето, припадна. Ето го. Пичът, който е зад мене. Не, няма да има рейч. 8 секунди. Фак, фак, фак. Спри бе.